Привет, привет, класни, прекрасни приятели и почитатели на имидж, стил, просперитет. Чест, удоволствие и отговорност е да ви поканя на едно вълнуващо събитие, посветено на щастието. Около 20% влияние върху степента ни на удовлетвореност оказват романтичните ни отношения. Това важи както за дамите, така и за мъжете, тъй като всички ние имаме нужда от близост, доверие, лоялност, ангажираност във връзките си. И тази романтика далеч не е необходимо да бъде сладникава. Както казва в една обява, красив, интересен, заможен мъж в разцвета на силите си търси романтична, безкорисна, чиста, голяма любов. Веднъж в месеца. Не само един път месечно, веднъж годишно имате възможността да се включите в събитието с предизвикателното име дрес-код щастие. На 20 март, в Деня на щастието, от 19 часа в Център за терапия, приложни изкуства и обучение във Варна. Но дали ще спазите този дрес-код, дали ще поемете отговорността да бъдете ежедневно щастливи, дали ще подсилите своята духовна енергия, знания какво отнема и какво запълва вашия пъзел на щастието и удовлетвореността, ще разбера по вашата активност и коментари. От мен, Милена Белчева, феята на цветовете, вдъхновение и обич. Очаквам ви!